Twitter, WordPress, LinkedIn и всичко. Отесваш, айде няма да я успех. Знаеш как я ще действам? Как се върти? Как се върти? Аз съм ментор. Кажи как се върти? А ние сме млади хора. Да, ви сте падала. Знаеш как се върти? Може и така. Можеш крак. Може с крак. Как с ръка? Може да Че мека кит. можеш така, можеш така. Мека кит крак. Не, аз трябва да изтегна. Не се мога да завърти. Аз не мога да може и така. Ако въртиш така, Аз го въртя. Сега си я спомня. Ама, време се спира. Весо, 10-тият. Аз после имах силата. За силата на Батман, айде. Най-нощта. Едно си. Не, бе, наричаме Мишо Миш. Ето го Батман, беше ни красиво. Ще разгаде право съдия. Ще викам с мен. Ще извикам дикото. Първо, това ни беше задачата. Първо ни е... първо сме на вие. Да, само не, първо сме един канал. Ами ще да направим нещо. Я да это направим. Можете да се събирате с него? Овие са точно. Айде. Защото искам. А не бе, там да питам дали това са прави. Но тогава ще се обичам. Вите пяве. Не искам да го направим. Ама не, аз няма да участвам в четвъртата. Хванете се с любов. Не, хванахте да склони се с него. Не, никой трябва да е така. Никой трябва да е с друго е така. Да, значи ти се клони с този. Не бе, а никой трябва да се изпили в ръцете. Експо. Давай. Айде. Това ще извърши. Чакай. Нико, трябва да се... Ами, Митко трябва да ни напуши. Дай, ява, Ники. Дай. Върти се. Чакай. Минимум над него. Минимум над него. Сега иде. Добре. Ето. Калуян. Дай ми кажа сега се обърна. Я елате малко ли?
трябва да ви кажа. Обаче, не, няма да ви кажа. Ще ви кажа, че трябва да внимавате. Ще бъде, няма да няма да бъде такова. Ама всички заедно ли? Да, всички знаем, трябва. Значи, тим чалендж. Няма да ви кажа какво прави. Не знам. Мен ми е лесно. Мисля да не е насипано и питка. Значи, в тимбилдинг да не има. В това, което правите, имаше условна дейност. Ама вие може да не спресете, защото сте много умни. Не се решете. Какво вие се въобще? Миналия път, знаеш колко беше трудно? Той бит коли да пъсваш и се въпроса. Сега успях. Сега ще направим за бързо. Аз сте прота. Аз така, да не знаете малко. Аз не съм прота. Ей сега, трябва да видим кой ще ни бъде капитан за светата, защото Митко не е капитан, но той е Китай. Еми Митко в Китай, мога да се обади. да, като ще ти да. Не, сега, Ще го събори. сега не се обед. Не трябва да се. Не трябва да се обед. Може да. Се обед там. Какво да го питаме? Ако трябва да го питаме Митко? Аз се трябва да А за какво ли е си ти, че или да не напъзва колкото? Трябва да е вместо всички. Всички знаят какво да е поставено. Ако не го сърдаш, ще го вас. Нещо такова, ама той е способен, той има един кутик клоп, какво да ходи да тия хора. Ако не го сърдаш, до вечера след съм у вас. Ако не го лекнеш, вече Ники почна работа. Според мен Ники като обикаля с пълно дете си включи тропа на вратата на хората. И ти ще очернеш ли? Не, ту! Да. или вика не, искаш, ама трябва ли да направиш? На 4 викаме много бавно. Едно, две, три. Айде, 1, 2, 3. Много бавно! Айде, така ще се. Айде, давай, 2, 3, 4. Много бавно! Абе, на три, бе! На 4!